многократно заявявал, и не мисля, че има нужда от някаква изрична декларация. От името на президентската институция говоря единствено и само президент. Така че аз съм тук в качеството си на секретар, който отговаря за връзките с правителството и в качеството си на човек, който преди няколко дена организира, поканвайки част от присъстващите тук, дебат в сградата на президентството, просто за да обсъдим тенденцията на насоката, в която върви, както гласуването на самия кодекс, така и, разбира се, очакванията за ефектите, които ще има тази нова нормативна рамка. Но първото нещо, което искам да кажа, е, че по Конституция президентът има 15 дни да се внушават някакви срокове от 8 дни. Е опит за упражняване на политически натиск. И това е моята оценка като политолог. Разбирам, че спомените на госпожа Манолова за политическия процес са в рамките на мандата на президента Първанов. Само, че моите изследователски интереси отиват отвъд мандатите на президента Първанов. И всички знаем, защото аз това съм го изследвала, е, че както президента Петър Стоянов, така и президента Желю Желев са използвали други срокове. Второто нещо, което искам да кажа, и това пак не е от името на президента, е, че многократно президента Плевнелиев е заявявал, че той няма да злоупотребява с процедурите. Пред БСП той заяви, че в разумен срок ще вземе своето решение. Така че наистина считам за неуместно този опит да се упражнява политически натиск. Разбира се, че ако бъде наложено вето, то ще бъде наложено в срокове, така че да даде възможност на твърде закъснелия парламент да се произнесе по вето. Това не го казвам, значи това просто цитирам нещо, което президентът е декларирал. Тук в коментарите на вашето изложение, госпожа Манолова си позволи да направи друго внушение, което за мен наистина вече някак така отива отвъд рамките на здравия разум. Тя си позволи да каже, че искането за референдум може да бъде отложено. Защо? Защото върви подписка в подкрепа на искането на президента. За искането на президента си има срокове, които може да се вземе решение. Мисля, че в рамките на действащия правилник, който урежда дейността на парламента, има такива срокове. Разбира се, че тук са възможни всякакви интерпретации. И аз се надявам, че както президента показва добронамереност, и декларира в какъв срок ще се произнесе, така и парламента трябва да прояви добронамереност и да не се опитва да търси пречки там, където ги няма. Поне за мен е неприемливо да се твърди, че подписката в подкрепа на искането на президента е аргумент за забавянето на решението на парламента. Това не виждам никаква логика в това. Освен опит за някакъв вид политически така внушение. И разбира се, на трето място просто искам да подчертая, че всички трябва да сме наясно. Че този кодекс не е приет от парламентарното мнозинство. Този кодекс е приет от 120-те с подкрепата, поне, разбира се, не всички от тях са присъствали, но волята, позиция на 120 народни представители, които подкрепят сегашното правителство. Затова разбирам, че е толкова болезнен въпросът дали президентът ще наложи. Президентът декларира, че няма да си играе с този вид процедури. И просто нека мислим отговорно. Нека мислим политически. Нека не мислим
с оглед на някакъв вид законови процедури, с които може да се спекулира. Това е на принцип на опозицията ми. Разбира се, че съм дошла тук най-вече да слушам, а не за да правя някакви декларации. И от тази гледна точка просто това е една реплика, която беше предизвикана от Джама Нобова, а иначе съм дошла наистина да слушам, защото това е моята нагласа от самото начало, когато се виждам с представители на неправителствената. Благодаря много на госпожа Коларова. Сега